Вот на недоверие ще има, зарече се председателят на БСП Корнелия Нинова в позиция, разпространена от партията и по повод речта на Ахмед Доган. В нея тя обвинява ДПС, че не са опозиция и обявява червените за единствената алтернатива на управлението. Нинова подчертава, че БСП има достатъчно депутати да внесат и сами вот на недоверие, за което са необходими 48 подписа. Това ще е вот на недоверие без теоретични шансове за успех. Тя обвинява Доган, че подкрепя премиера Бойко Борисов и твърди, че с речта си почетният председател на ДПС казва на ГЕРБ: «Махнете патриотите от управлението и ние ще ви подкрепим». Нинова напада Доган и за призива му да се пази стабилността на страната. Лидерът на БСП твърди, че такава нямало. Тя не коментира думите на Доган за значимостта на първото българско европредседателство.